аз съм Снежина Цанева и днес ще снимам видео за приятелите. Както се вижда от заглавието. Приятелите са нещо наистина хубаво и важно и дори да имаме малко приятели, трябва да ценим, че имаме и това, защото приятелите не могат да се купят и не могат и да се продадат. С приятелите правите забавни неща, които ви карат се усмихвате, понякога се карате и това ви кара да сте тъжни, но знаете, че те са вашите приятели и мислят за това как вие се чувствате, но понякога дори и да са разярени, знаят, че вие сте приятели и че те са ви приятели и така обичате се като приятели. И обаче някои хора трудно си хващат приятели. Примерно, някои хора не могат да кажат: здравейте, аз съм Йоана Атанасова и искам да бъдем приятели. Те се стесняват и не могат да кажат нищо. Например, някой човек им прави така, за да покаже, че има интерес към тях, а те гледат така и си прикриват главата. Аз имам приятели, които са доста срамежливи и доста, как да кажа така, притеснителни, които се притесняват да общуват с другите и им е трудно да, как така да кажа, трудно им е да споделят нещо наистина, което трябва да ви кажат и нещо такова. Аз казвам, че трябва да ценим приятелите си, дори да имаме само двама, защото ако изгубим и двамата, няма да имаме никакви приятели. Дори и да имате само двама приятели в случая, в който казах, може дори и те да са много голямо богатство. Затова пазете своите приятели. Чао!